Автоматично се заключва. Тази отида, взе и сега отиваме на обяд. Да ядем, да. Ние сме готови. Мама още яде. Мама още яде. Намираме се на плажа в Шарм ел Шейх. Около нас има много палми, които казаха, че не са истинско порасли, а са засадени изкуствено, защото всичко е пустиня. Брат ми и баща ми са там, може да ги хване някой скорпион. По-скоро някой е около, защото са във водата, а нас да ни хване някой скорпион. И това е... Там е джамията и много готино. Къде е джамията? Да! Това там е джамията, на която ще отидем скоро. Защото е много красива. И скоро ще отидем в Арша, в кафенето, защото е много готино. И да, ще се видим малко по-късно, може би. Не знам, ако има нещо интересно, ще се включа. Ами хора, минаха 2 часа, откакто сме тук и вече е време да си тръгваме. Нашите се возеха на... Не, че се возеха, ами бях сложили тези неща във водата, за да си почиват във водата, докато аз спя. Донесе ни автобус, понеже е много далече от хотела морето. И сега отиваме отново към автобуса, за да се върнем в хотела. Здравейте хора, изкъпахме се, облекохме се, почти всички, само си кака и Мига. И аз си порязах кръка без да искам. Оставих само бръсначката отгоре на мивката и ми падна върху кръка, ми поряза някак се, не знае как. И успиваме Мириам, защото е криво. Сами можете да чуете. Излезахме за да търсим вода на Мириам, обаче така и не успяхме да намерим. Господин Рак иска да не кара на сафари. Господин Рак, мама не иска да ни води на сафари. Мама днеска ми вика, че ме стани да ме буташ на гумно. Истинска майка. Прибираме се и се оправяме. Завършваме и влога даже това е аутрото на влога, защото... Не, завършвам влога, защото в 12:10 тази вечер тръгваме към Кайро, аз и кака и това ще бъде за утрешния влог. Мама ми вика, че съм гумно. Повече го разбрахме. И да, лека нощ хора.